Госпожо, бихте ли се представили? Казвам се Мария Цветкова Донкова и съм от град Враца. Преди един месец те преглеждах. Да. Какво открихме тук на прегледа? Открихме високо кръвно, главоболие, камъни в жлъчката. Ти знаеш ли, че имаш камъни в жлъчката? Не, за камъни не съм знаела. Е, кръвното си го знаела? Кръвното, да. Обаче оправи се, почна да спада. Сега, аз ти дадох билки за камъни в жлъчката първо. Да. Изкара ли камък? Изкарах около 14 камъка. Добре, ти си ходила на лекар, не ти ли откри някои камъни? Казаха ми, че само при гъната жлъчката, но за камъни не са ми казали. Не са ти казали? Не. Не са ги открили? Не. Добре. Как е кръвното сега? Кръвното почна да се оправя, започна да спада. То колко беше преди? 150, 160, на 90, на 100. Сега 130, 125, на 90. Тук почти нормално. Още малко ще го полекуваме. Добре. Дадох ти едни билки за главоболието. Да, използвах и тех, главоболието ми престана. Изчезна главоболието. Изчезна главоболието. Сега, остана шума? Да. Шума в ухото? Шума в ухото. Сега, аз открих ли ти кое ухо повече шум? Да, открихте ми дясното. Дясното. Сега, бяха ти казали, че има шипове, нали така? Да. А тук какво излезе? Излезе, че не е. Какво беше? Изместено рамо? Изместено рамото ми било. И прешлена? И прешлена и на дясната страна. Сега, каква разлика усещаш след като го наместих? Сега усещаме едно облекчение. Ръката по-свободна ли? Ръката движи свободно, повечето. Повече се движи? Повече се движи, да. Навсякъде. Тая болка, която като пипах рамото, изчезна ли? Изчезна. Болката на врата? Изчезна и тя. Много ти благодаря. Благодаря и аз.